Здравейте, приятели! Маникюрите с брокат, като този, който ви показах за Нова година, са много ефектни и интересни, но премахването на лака след това може да ви отнеме доста време и да ви създаде много нерви. Затова днес ще ви покажа как да премахнете по-лесно брокатеният лак с по-малко усилия. Ще са ни нужни лакочистител и памук, както и такова алуминиево фолио. Предварително съм го накъсала на 5 парченца за всеки нокът по едно. Напоявате с обилно количество лакочистител памукът и притискате хубаво към нокътя, след което увивате плътно с фолиото и притискате добре. Препоръчително е да постоите поне 5-10 минутки, в зависимост от това колко брокат имате по ногтите си. След това просто премахвате фолиото и с памучето, което е вътре, изчиствате нокътя, ако има нужда. Ето така изглеждат ногтите, след като съм ги почистила. Сега е време и да ги оформя. Имам видео посветено на поддръжката и грижата за ногтите. Ще оставя линк за него долу в описанието. Ето така изглеждат ногтите и когато са оформени. Надявам се това видео да ви е било полезно. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да виждате първи новите видеа всяка седмица, както и да харесате Facebook страницата ми Василена Snails. Благодаря ви, че гледахте това видео и до скоро!